беше гладен, аз просто го нахраних. Беше болен, излекувах го, а сега е мъж. Доведете го до две. Той гладно търси мен, много му е зле. Първа помощ да му дам, нещо вкусно ще му дам. Ах, на кака малкия, почваме сега. Ме питай, а ме пипай, кус-кус, хапвай бавно. Не слушкай, ами пускай кус-кус, дай по-бързо. Не сяпай, хайде, лапай, кус-кус, там по-бавно. Идеш ме и наяш се кус-кус, браво, бебо. Ме питай, а ме пипай, кус-кус, хапвай бавно. Не слушкай, ами пускай кус-кус, дай по-бързо. Не сяпай, хайде, лапай, кус-кус, там по-бавно. Идеш ме и наяш се кус-кус, браво, бебо. Търси се едно момче, доведете го до две. Втори път му прилуша, трябва му сестра. Втори път ще го спася, трети път ще го свестя. И на всеки следващ път почваме от тук. Не питай,